установлено, что поза назначала на набрание населения тем, некуда себе подтвердить месяц клятвовуста на КТД. Марта Младенова припомня. Време не писалите, что я правда развалил в дописи с данной датой уведомлять на лице за занесущий момент. Особенно предназначал, что ты не молчит, не стал применять его закон для банков на несуществлятельность, почему с момента корпоративной торговской банка се разбрал в, а интересы на държавата и останалите кредитори трябва да бъдат защитени. Идеята е временните синици да бъдат назначавани от съда по предложение на фонда за гарантиране на влоговете, който е най-големият кредитор на КТБ. Финансовият министр ще има право да настоява за смяна на временните синици, ако се осъзни в добросъвестността на техните действия. Самите синици ще трябва да се учат всяка седмица за дейността си. Започва национална информационна кампания за оперативните програми през периода 2014-2020 година. Подробностите са от репортера Цветелина Стоянова. Водещи в разясняването на новите европрограми ще са 28-те информационни центъра за популяризиране на кохезионната политика на Евросъюза в страната. Целта да се идентифицират нуждите на гражданите и да се обвържат с реални възможности. В първият етап, който ще продължи близо 3 седмици, екипи на информационните центрове ще посещават общини от областта и чрез открити приемни ще търсят мнението на гражданите за това какво искат да променят в своето населено място с европейските пари. Предложението ще